И чакайте, че тук сутринта говорих на лайфа за едно нещо друго, което осъзнавам. Нали знаете, че в България е прието хората да се грижат за родителите си? И те, като станат, като се разболеят, се ходи на доктор. Доктор определя състоянието и почва да ги тъпчат с едни лекарства. И никой не задава въпроси. Щом доктор го е преписал, значи това е лечението. А то в много случаи хора се предписват лекарства повече, отколкото са нужни на човека. Колкото са нужни на човека. Но това просто е една индустрия, една от най-голямите индустрии в света, където най-много пари се печелят от здравето на хората. От разболяването на хората, ли как да го кажа. Но в главите на всички хора е, щом доктора го е преписал и аз давам на моята майка или на моя баща лекарства, значи аз правя правилното. А то всъщност ние ставаме съучастници на Биг Фарма да тровим родителите си. Затова може би трябва да имаме критично мислене и да сами да преценяваме дали наистина това трябва за толкова лекарства трябват за лечението на човека и има ли някакво алтернативно лечение, да не тъпчем хората, нали, да не се тъпчат хората с толкова много химия. Просто мислех си го как неволно така ни е извъртяла матрицата, че понякога ставаме съучастници за тровенето на един невинен човек, който не може да се справи сам със себе си и те затова се разболяват хората. Това всичко е тук в главата и оттам се разболява и тялото. Аз вярвам, че ние би трябвало да си заминаваме от тази земя единствено само от естествена смърт. Всичко друго го отхвърлям, да ви кажа честно. Така че, just a thought. Следващия път, когато тръгнем да правим някакви решения, да се запитаме, чакайте сега, това наистина ли е най-доброто, което аз мога да правя за този човек, който го обичам? И наистина ли докторите знаят по-добре от мен? Добре, те знаят за някои неща, но пак ви го казвам, това е една голяма индустрия и тях са ги учили как да работят за тази индустрия, а не за здравето на човека, не за дълголетието на човека, така да кажа. If you know what I mean. Просто седя тук и си мисля някакви работи.